Аудиозапис извади на показ поведение на учителка, която вика и грубо обижда първокласници. За случая сигнализираха родители на едно от децата, но други пък подкрепят преподавателката. Родителите на първокласника заподозрели, че се случва нещо нередно, след като поведението му рязко се променило. Завели го и на психолог. Детето започва да се прибира от училище без настроение, с главоболие. Спря да споделя каквото и да е с нас. На записа се чува следното. Безобразнице, да не казвам отвратителни. Бети добре, гледай как не мога да поправи мога да ме гледа, като гръмнат ме гледа. Мале. Ти да му казваш и то не мога да избере. Мале ще гръмна с този народ. Както по-малко ще извадиш по-голямо. Ти кое не разбрана. Мале, ти ще ми доказваш болят. Вие ми скъсахте нервите здравето ми взеха за 6 месеца. Животно, ще те удуша, ще те наритам да видиш как ще измета стаята с тебе. Засегнати са и други. Моето дете беше заплашено, че ще му бъде разбита устата. Че ти бе, Мартине, дървото. За мен не е приемливо. Това е началото на тяхното обучение. Какво правиме с тези деца от тук нататък? Учителката отказа коментар, защитиха и други родители. А в спора се намеси и кметът на Оряхово. Трябва да бъдат взети мерки спрямо госпожата при всички положения, да подобри поведението си, но начинът по който е изваден този запис е много по-дъл. Не може си пратиш детето с подслушателно устройство на училище и да работи. Има Министерство на образованието, има много други институции, които трябва да вземат отношение. Това не излиза от училище, аз как да го разбера? Част от семействата настояха за поставяне на камери в класните стаи, а от училищното ръководство предоставиха писмена позиция и обявиха, че правят проверка. Според семейството тя се е забавила. Настояват за наказание и за отстраняване на учителката.